Здравейте! Това видео ще ви покажа как сами през зимата да си вкорените лози в контейнер за раса, саксия или отрязана пластмасова бутилка. Самият метод е доста лесен, но разбира се има и доста правила, които трябва да се знаят и да се спазват. Затова изгледайте цялото видео без да го превъртате, защото доста често получавам въпроси в коментарите, на които така или иначе съм дал отговорите в самото видео. Два дни преди да засадим лозовите резници, съм ги натопил в кофа с вода, за да могат те да се запасат с вода. Сега трябва да ги подготвим. Режем за 2 см под топката и премахваме всички пъпки с изключение на една или две отгоре. Зависи колко са ни дълги резниците. Тази е много дълга, затова ще остава само тази горната пъпка. Отдолу направим една очета. От тук ще се появят и нашите корени. Сега подготвям по този начин всичките резници. Сега ще ви покажа как правилно да засадим лозовите резници, защото в канала има доста млади лозари, които все още не знаят как се размножава гроздовото растение. Разбира се, това е само един от методите. Показал съм още няколко начина за размножаване и вкореняване на лози в по-старите ми видеа в канала. И тук съм длъжен да отбележа, че лозите вкоренени по този начин не са устойчиви на лозовата филоксера. Подготвих си лозовите резници за засаждане, а сега ще потопя мястото, на което ще се образуват и корените, в коренител. Принципно корени ще се образуват и без използването на тези вкоренители, но тези резници тук са от изключително редки сортове грозде и затова ще използвам вкоренител, за да може да се образува по-мощна коренова система. Това е напълно достатъчно. За засаждането ще използвам от този почвен субстрат, смесен 50 на 50 с почва от градината. Ще използвам и тези специални контейнери, но ако вие нямате, може да използвате обикновена бутилка за минерална вода. Тук предварително трябва да направите дренажи отдолу, за да изтича водата. Пълни се половината бутилка. Слага и резника вътре. И допълваме с почва.
Лезника ни трябва да е до дъното, за да може да си пусне тук отдолу корените. Сега ще засъдя и останалите. А вие останете до края на видеото. Има още доста неща, които ще споделя с вас, за да може сами да си произведете и ние хубави лозички с мощна коренова система. Подготвих всички лозови резници за вкореняване в контейнери. Но все още не съм ги полял, за да може коренителът, който използвах, да контактува известно време с раните, които направих по лозовите резници. Именно от тези рани ще се образуват и корените на бъдещите лози. Ако лозовите резници, които използвате, са току-що отрязани, може тук в горния край да накапите восък от разтопена свещ, за да ни изсъхват. Но моите лозови резници са отрязани преди няколко седмици и до този момент съм ги съхранявал в хладилник. Раните така или иначе са засъхнали, затова няма да използвам восък. Сега е време да ги полея и да ги прибера на топло. А вие останете до края на видеото, защото имам да ви показвам още няколко много важни неща. Също така да видите и крайния резултат от това вкореняване и размножаване на лозови резници през зимата. Измина около един месец, откакто заложих лозовите резници за вкореняване. При някои от по-ранните сортове грозде вече започнаха да покарват и литорасти от пъпките, а при някои започнаха да се образуват и корени. Изключително важно условие е да поддържаме една висока температура в помещението, в което вкореняваме лозовите резници. Температурата задължително трябва да е над 20 градуса. 22, 23, 24 градуса е идеалната температура. За този почти един месец съм поливал само два пъти саксиите, защото почвения субстракт, който използвах, поддържаше една почти постоянна влажност. Проверявам с пръста и когато усета, че влажността на почвата е достатъчна, не поливам. Преди да се събудят пъпките, светлината в помещението не е от изключителна важност, но след като започнат да се събуждат пъпките, е нужно лозите да бъдат принесени до прозорица на светло, защото в противен случай литорастите им ще стават бледо-жълти и слаби. Средата на месец март сме и лозите вече имат образувана много добра коренова система.
и буйни зелени литорасти. Въпреки че лозето още не е урязано и снега на планината все още не се е стопил. Тези млади лози ще ги засадя в земята на постоянните им места в лозето през месец май, но това е тема на едно друго видео. На една от младите лози, въпреки че има образувани много добри корени, от пъпката не е покарал литораст. Сега искам да ви обясня каква е причината от тази лоза да нямаме литораст, както имаме от всички останали лози. Причината е, че този лозов резник е бил отрязан много близо до пъпката, не е бил достатъчно вдървесен и е изсъхнал отгоре надолу заедно с най-горната пъпка. И след като примахнахме всички долни пъпки при самото засаждане, след като тази пъпка вече е изсъхнала, тук нямаме долни пъпки, от които да излезне нов литораст. Затова моя съвет тук е, когато засаждаме лозички, да използваме по-дълги резници и да запазваме двете горни пъпки. Разбира се, ако междувъзлията не са толкова дълги, колкото при този сорт. И следващото, което може да направим, е да парафинираме връхчето с парафин от свещ, за да може да ни подсъхва резника заедно с пъпката. Подобно на ето тази лоза тук. Тази лоза тук, разбира се, е пресъдена. А тази лоза тук, сега ще отрежа, за да ви покажа как е изсъхнала самата пъпка. И единственото нещо, което мога да направя с нея, е да я присъдя тук по-долу. Но това също ще ви го покажа в някои от следващите видеа. Ако видеото ми ви е харесало, дайте му един палец нагоре, абонирайте се за канала, за да не пропускате и следващите видеа. На една немалка част от младите лози имаме образувани съцветия, които много внимателно трябва да примахнем с помощта на ножичка, като разбира се внимаваме да не отрежем и връхчето на лозата. Кога и как да засадите тези вкоренени лози у дома, ще ви покажа в някое от следващите ми видеа, за да може да видите и колко време отнема отглеждането на грозди от резници, от засаждането на тези млади вкоренени лози в лозито до първата реколта. Затова натиснете камбанката, за да може YouTube да ви уведоми винаги, когато споделям ново видео. Това е за сега от мен. До скоро!